трябва процесът по създаване на съдържание да ти е оптимизиран. Защото ако правиш нещо, което е много скъпо и много сложно, то се обезмисля да го правиш. От тази гледна точка те са много добре. Трябва да знаят за какво правят съдържанието си. Какви може да цели? Brand awareness. Другата цел може да е чиста монетизация от съдържание и бранд дилове. Гледаеме ли са българските креатори? За мен съдържанието, което правят българските креатори, е интересно. Имат интересни идеи, не лоша реализация, но поради тежестта на постпродукцията, това да форматираш съдържанието по правилния начин и да го дистрибутираш в различните платформи в правилния момент е 90% от работата. Това, което бих посъветвал допълнително креаторите, да не неглижират постпродукцията на работата, която правят. Здравейте на всички, Bonjour tout le monde, както разбрахте на френски. Преди време съм гледал в Social Blade някаква класация. Кой е на първо? Будилч, може би. Моля? Но от неговото съдържание не е на български. Това е някакъв гейминг, 1 900 000 последователи. Твоя дето е на първо място, повече ли има? Не. Някакво друго по-популярно име, което говори на български. Имаше такива двойни канали, които са IDBG, тези пичове, които правиха скетчовете, Светът на ванката. Знаеш ги те? Все пак работим това, да го знаем. Колкото повече скетчове има, толкова по-популярни са каналите. Не мога да разбера България явно. Просто е нещо, което много лесно се смила от всякаква аудитория. Този канал виждал ли си? Всъщност това първото лице съм го виждал някъде, но самия канал не съм... Този човек, колко последователи имате? Около 350 хиляди. 470 хиляди сабскрайбера. Добре. Най-гледаните му видеа? Може би 700 хиляди. Между 1 милион и 2 милиона гледане на най-популярните. Доста. Обаче това са видеа, които са много назад. Може ли предполага сегашните? Може би връщат около между 50 и 200 хиляди. 50 и 100. А каква е дефиницията на канала на Скетчове, игри, влогове, ревюта. От това на видеа. 2,4 милиона. Значи доста подцених аз. Те последните 46к, 38к. 30 хиляди гледания. Виж колко често пуска. 3 в месеца май виждам. А това е по едно на месец. Онзи ден, като ходихме на тази среща... Каква е тази среща? Няма да ги издавам, да. Срещата на анонимните видеографии. На хора, които се занимават с YouTube. YouTube е по-скоро като някакъв сайт хъсъл. Не можеш да очакваш, ако ти е сайт хъсъл, да се плаща като... Домен хъсъл. То знаеш ли го? Знам го, да. Коментира реалити предавания, има някакви игри с някакви гости. Знаеш колко последователи има този човек? Може пак около половин милион. 418 най-популярните му видеа. Милион и половина, два. То едва ли ще е много по-различно. Толкова. Тъй като това съдържание много яхва тренда и вероятно това събира гледания. Тъмнелите не те провокират да цъкнеш. Те не ти казват нищо, не ти задават никакви въпроси, а пък номер едно проблем на който и да е контент креатор е да накараш някой да цъкне на видеото. Ти къде бе цъкнал тук сега? Ти ги разбираш, чакай. На Хикса. Този човек ти го спомена. Знам го покрай... Те правиха скетчове преди време с едни други момчета, аз оттам всъщност го знам него. Типично, точно така. Колко последователя мисля, че имат тези хора? Вярвам, че около 700 хиляди има. 1 и 14. Сега при него колко са много по-дефинитивни тъмнейлите. Имаш много повече разказ в тъмнейлите, повече може да провокира да цъкнеш някъде. Знаеш, това е цифрата на най-гледаното им видео? Сигурно 4. 6. Уха. Те ти ги показвам, най-вероятно си ги чувал. Дай да ги. Анди Студио, ако трябва да съм честен. Скоро ги чу, нали? Чух ги абсолютно преди няколко дни. От децата ги знам. Но не знае какви цифри правят. Като ги видях и си представях, сигурно ще имат 1 милион. Аз мисля, че искат да имат 1 милион, но нямат все още. Защо така? Защото виждам как третират тъмнелите, което е много Mr. Beast-ко третиране и е някакъв драйв за фолуари. Вижда се отдалече. Бих казал, че имат около половин милион, 600. 900 и нещо. Това, където го каза за Wannabe Mr. Beast, ако ти пусне едно видео, ще го усетиш веднага. Последните най-новите видеа колко правят? Това са едни от най-новите им видеа. Тая база, която имат, 100 хиляди, според мен си ги правят 150. Минава, 500 даже минава. 500 на последните? 500. Най-гледаемото видео на тези 3 видеа по 4-5 милиона. Много видеа имат по 3 милиона. Имат едно на 6. 6,6 милиона. Малко съм занижил цифрите. 3,8, 3,5, 3,5, 3,3. Това са много гледане, да. Това където беше 10 хиляди, не. Дай надолу. Но така от две видеа не мога да дам някаква обективна оценка, но числата ме впечатляват. Тези ги познавах и не вярвах, че имат толкова много последователи и гледане в YouTube. Те са някакъв еквивалент на Светът на ванката, съответно по-скоро бих гледал нещо такова от сорта на между 800 хиляди и милион. Аз мисля, че имат 100 хиляди последователи, те имат 500 хиляди последователи. Най-гледаното им видео е 6 милиона гледане. Но това показва докъде може да се стигне с българската аудитория. Ако искаш да правиш канал в България, трябва да е комедия. Зависи каква ти е целта на канала. Тези, които гледахме сега, които правят комедия, Света на ванката, Алабала, те имат супер голям рич, обаче нямат дефинирана аудитория. Ако ти направиш някакъв бранд дил с конкретния креатор, твоя продукт ще бъде показан на точно
тия хора, които се интересуват от него, е нещо, което по-скоро ощетява един канал. Ето сега, каквото гледахме, всичко беше за масата, нямаше нещо, което така е. Има един пич, може да го отвориш, да видиш, сега стана въпрос за ремонтни. 30 000 сабскрайбъра има. Топ 35K има за шпаковане. Това означава, че всичките шпаковци са гледали това видео. Гонейки така широката аудитория, ти събираш гледания, събираш сабскрайбъри, но не дефинираш конкретни зрители. Ако трябва да рекламираш бранд за бормашини, къде ще ги рекламираш? Да, му ги на това да почне. Нещо да кажеш за продукцията на българските ютубъри? Трябва процеса по създаване на съдържание да ти е оптимизиран. Защото ако правиш нещо, което е много скъпо и много сложно, то се обезмисля да го правиш. От тази гледна точка те са много добре. Според мен, това, което гледахме на Andy Studios, това, което те са направили, според мен е супер. С не много средства успяват да докарат такава гледаемост и интерес и така нататък, което означава, че идеите са много добри. Има предвид, че те най-вероятно са стигнали тавана на възможността за българско развитие. Ако трябва нещо да посъветваш българските креатори? Първо, креаторите трябва да знаят за какво правят съдържанието си. Какви може да целите? Едната цел е brand awareness, другата цел може да е чиста монетизация от съдържание и бранд дилове с външни партньори. Креаторите трябва да имат ясна дефиниция за какво се прави канала и каква е неговата цел. А ако ще бъдат креатори, да бъдат full-time креатори и да реинвестират това, което печелят в съдържанието обратно на 80%. Защото това е единствения начин да могат да правят повече неща и по-интересни неща. Гледаеми ли са българските креатори? За мен съдържанието, което правят български креатори, е интересно. Имат интересни идеи и не лоша реализация, но поради тежестта на постпродукцията, защото едната част от работата е да измислиш нещо, да го заснемеш и след това нещо трябва да го презентираш добре. Знаеш с какви креатори работим и какво правим и че това да форматираш съдържанието по правилния начин и да го дистрибутираш в различните платформи в правилния момент е 90% от работата. Това, което бих посъветвал допълнително креаторите, е да не неглижират постпродукцията на работата, която правят, защото това е фундамент, върху който стъпва целият имидж, който градат, и това може да отблъсне или привлече аудиторията, ако не е презентирано по правилния начин. Какво ще си коментирам другия път? Това ще кажеш ти. Това нещо, което мога да приготвя, е да погледна малко чуждестранни креатори и креатори, които не са само англоговорящи, но са стигнали до чуждестранната аудитория без да имат native English съдържание. Но има контент креатори, които правят съдържание, което е със специален дъбинг за различните езици. И испански канал прави съдържание. Но за това ще разберете следващия път.